Здравейте отново с поредните въпроси, които са изпратени на нашата електронна поща, скъпи приятели. Мартин Лозев пита дали по един или по друг начин Ферари не дава 100% една и съща техника на своите пилоти, на Себастиан Фетел и на Шарл Люклер. Има сериозна разлика в представянето на двамата. Николай Петков също пита дали Ферари умишлено не бойкотират Себастиан Фетел. Какво се случва изобщо с представянето на двамата пилоти на Ферари? Най-краткият отговор на въпроса е дали Фетел по един или по друг начин не е бойкотиран от екипа, е, че не. Не е така. Просто няма отбор във Формула 1, особено екип като Ферари, който да прави умишлени действия, насочени срещу това един или други пилот да бъде с увреден интерес в конкретен момент. Най-малкото, защото това не е в интерес на самата скудерия, която изостава и в шампионата на конструкторите, и по един или по друг начин, в крайна сметка, това представяне не е добро за никого, включително за ръководството на отбора, което евентуално би могло по един или по друг начин да насочи една подобна разлика в представянето на двамата пилоти. Просто си мисля, че онова, което виждахме от Себастиан Фетел в част от състезанията в началото на сезона, като недобро представено, беше свързано с няколко важни фактора. Един от които, разбира се, е дискомфорта, който той изпитваше в автомобила, с всички промени, които бяха направени по тази кола, не само по задвижващата система, най-вече в аеродинамиката, в философията на управлението и известно време беше нужно да се адаптира той и естествено към самата кола, и от друга страна е неминуемото напрежение, което възникна между него и самия екип, ако щете, дори с рейс инженера му Рикардо Адами, с който те са от Торо Росо още заедно, и винаги той се е разбирал прекрасно и в крайна сметка са приятели, но има, как да кажа, при положение, че той напуска, че отбора по един и по друг начин вече не го приема като човека, на който се възлагат големите надежди, това личи и води до недобри резултати. Недобри резултати като настройка на автомобила, недобри резултати като подход в конкретни състезания, плюс обърканата стратегия на Ферари, плюс проблемите, които те имаха с издръжливостта, които се връщат отново, нещо, което е странно в модерната Формула 1, което допълнително пречи отново за доброто представяне на Фетел в подготовката му за част от състезанията. Той всъщност не можеше да я проведе така, както трябва, но това не беше умишлено. Смисъл, не е правено, за да бъде по един или по друг начин увреден неговия интерес. По-скоро Шарл успяваше в някои от състезанията от началото на сезона да се възползва в максимална степен от това, което става около него, да се адаптира колкото му е възможно към ситуацията, към колата, към работата с гумите, към износването им и да постигне по-добри резултати. Но, затваряйки темата, да, има напрежение между Фетел и отбора, но не то е в основата на това сериозно разминаване в представянето на двамата. Просто другите фактори, които са, и включително и самия Фетел, самото му усещане, че не е на мястото си, не е в отбора, който го обича в крайна сметка, водят до тези, тук десета от не е добре, перфектно настроен автомобил, десета от нещо друго, и в крайна сметка при тези малки разлики нещата изглеждат по някой път много, много сериозни. Фетел просто трябва да се концентрира още веднъж и още веднъж и още веднъж и да намери най-добрия начин, по който да накара колата и отбора да започнат отново да работят за него. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.